засилено полицейско присъствие около училищата ще има в първия учебен ден. Панаир на занаятите в Димитровград събра десетки майстори от цялата страна. Как се мият зъбите, разбраха мълчугани на детски празник. На 13 септември, петък, добър вечер с новините на ETV. Засилено полицейско присъствие ще има в района на училищата в първия учебен ден, съобщиха от областната дирекция на полицията. Полицаи ще дежурят и по най-натоварените кръстовища. Още в началото на лятната ваканция районните управления полиция и пожарна безопасност и защита на населението в Хасковска област предприеха действия за гарантиране на повече сигурност за учениците през новата учебна година, припомнят от полицията. Всички училища са проверени от пожарникарите. Служителите от пътна и териториална полиция също са извършили проверки в района на училищата. Съвместно с представители на общините е направен преглед на пътната маркировка и знаците, осветлението и средствата за принудително намаляване на скоростта в училищните райони, на безопасността на входовете на учебните заведения. В първи учебен ден полицаите ще подпомагат безопасното движение и пресичането на децата и техните придружители. Те ще следят водачите да спазват стриктно ограниченията на скоростта и предимството на пешеходците на сигнализираните пешеходни пътеки. Освен това ще контролират правилното пресичане и от страна на пешеходците. Неправоспособен младеж с мотор блъсна 5-годишно дете в Свиленград, съобщиха от пресцентъра на МВР. 17-годишният водач без шофьорска книжка подкарал мотоциклет по алеята на парк Марица, но ударил изкочилото му на пътя дете. От удара той е с разкъсно контузни рани на дясното коляно и десния глезен. След преглед момченцето е освободено за домашно лечение. Неправоспособният младеж е отведен в полицейското управление. Хасковска област няма да се организира обучение на децата на сирийските бежанци, каза началникът на регионалния инспекторат по образование Мариела Златева. Причината е, че децата не остават в региона дълго време. Тези деца не са ученици за нас, каза Мариела Златева, началник на инспектората по образование. По думите и не може да се установи точния брой на децата в центровете в Пъстрогор и Любимец. Ежедневно там има текучество на бежански семейства, което възпрепятства всякаква организация на записването на децата в училище. Нашата област няма център, в който бежанците да се настаняват за постоянно и двата центъра са транзитни. В центъра в Пъстрогор живеят повече от 120 деца на различна възраст със семействата си. Само за последните 24 часа българо-турската граница е била премината нелегално от 42 души. 31 от тях са бежанци. За седмица в страната ни влизат около 400 нелегални емигранти от Сирия. Голяма част от тях са деца. Бившият кмет на Любимец Янко Кечуков е получил най-висока оценка на провелия се писмен изпит на конкурса за директор на областната дирекция за безопасност на храните. Той е получил оценка 4,75. Изпълняващият временно длъжността директор доктор Мария Шумова е класирана втора с оценка 4,20. Останалите двама кандидати, доктор Владимир Хърсев и доктор Дан Чунаков, не са били допуснати до провелото се днес устно събеседване, защото са получили оценки под 4. Резултатите от конкурса ще станат ясни по-късно. Панаир на занаятите събра десетки майстори от цялата страна в Димитровград. Освен да разгледат изделията, посетителите имаха възможност и сами да участват в изработката на някой от тях. Инициативата се прави за втора поредна година и има за цел да представи културното ни наследство. Основен организатор е Димитровградското читалище Звездица в партньорство с Общината, Историческия музей и Дружеството на димитровградските дърворезбари Свети Спиридон. Йоана Чушкарова от Чипровци, един от 38-те участници в панаира на занаятите. Откакто се помни, тя се занимава с килимарство. Казва, че е израснала покрай килима, а в нейното семейство всички практикуват този занаят. Баба ми, майка ми, прабаба ми, всичките са килимарки. И като ме попита някой кога се научихте да тъчете, ги питам, а вие кога се научихте да говорите? Изработката на един килим отнема средно около месец. Според Йоана, той може успешно да бъде съчетан както в битовия интериор, така и в съвременния. Тъкането е уморително, но в същото време е и много приятно, смята тя. Орнаментите са уникални за света и за това, че пруския килим е едно от нещата, които характеризира България пред света. И те са дволицеви, няма разлика от едната и от другата страна, което също е уникално.
Но жарството също е стар български занаят. Майсторите, които го практикуват, вече не са много, а един от тях е Любомир Дудев от Казанлък. В този случай това са каракулачи, родопски ножови. Ножът трябва да бъде дълъг 40 см, той е ритуален нож по-скоро. Значи с този нож са коли телето за курбана. А това е аргенския нож. Значи това е първият нож, който се подарява на момчето, като навърши пълнолетие. Носи се на вущата долу и като отиде на седянка, нали да нарежи сладината, да се изфука с ножа. И зависимост от колко е богато момчето, нали, разбира се, е такъв и ножа. Освен традиционни занаяти, за първи път на панаира участват и нетрадиционни, като кукли от вълнени конци, троянска керамика, бижута, изработени от костилки. Евлоги Георгиев от Варна е може би единственият в страната, който изработва ръчно свещи чрез разбоване. Тя започва от тази основа, може да е цветна, може да е безцветна. Върху нея слагам на горещените пластове други цветове, същия парафин, докато е топло, това нещо се разбова и отгоре до долу е свеща. Ароматизирана, приятна, който иска може да се запали, който иска може да се държи за красота. Освен да разгледат изделията, димитровградчани имат възможност и да дадат своя глас за най-атрактивния български занаят, представен на панаира. Десетки деца участваха днес в празника Зъбки бели като гъбки на площад Свобода. С много музика, танци и уроци от доктор Зъбчев, мълчуганите разбраха как да спазват правилна дентална хигиена. Организатори са управителния съвет и районната колегия на Българския зъболекарски съюз. Идеята на организаторите е да спомогнат за промотирането на детското дентално здраве, тъй като за момента резултатите са повече от лоши, каза Станимир Банчев, председател на районната колегия на Зъболекарски съюз Хасково. Като се опитваме да създадем и да предадем знания и навици от децата, за да поддържат оралната си хигиена, тъй като статистиката посочва, че имаме лоши показатели на детското орално здраве в България, едни такива инициативи са полезни, за да накарат децата първо да посещават зъболекарските кабинети, без страх, разбира се, и всъщност това е същината на профилактиката, което ще запази детското здраве. Здравите зъби са много важни за децата. За жалост не се обръща достатъчно внимание на денталните проблеми заради липса на време или страх у самото дете. Това обаче може да доведе до много сериозни проблеми. Все повече забелязваме тенденция към зачестяване на осложненията от кариес, т.е. полупити, периодонтити, което води до ранна загуба на зъби и до влошаване на качеството на оралното здраве у децата. Днес децата разбраха от уроците на доктор Зъбчев как правилно да си мият зъбките и по колко пъти на ден. За всички мълчугани добрият лекар беше предвидил и подаръци, като четки и пасти за зъби, тениски и учебни пособия. Те пинете ли паста? Точно така. Сега, въпросът ми е към те. По колко паста трябва да се слага на четката? Малко. Точно така. Слага се по малко паста, защото това не е паскет на бумажите на фигия, който го е. Точно така. Ще трябва малките деца да измият правилно зъбките на големите качи. Да видя как е на ръкопляскате. Давайте за ръкопляскалията. Почвай да видя зъбите. Давай, давай, търкай! Смело, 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 смело! Много от малките хасковли обаче вече знаят как да се грижат за зъбките си. Първо за въртулки, после от ляви и от ясни и отгоре и отдолу. От два пъти. Един път на ден сутринта. А как ги миеш? С щетката. За доброто настроение на децата се погрижиха още от балет Рона и ансамбъл за народни танци Хасково, които закриха програмата с масово участие. Кметът на Димитровград и Водимов отправи призив към всички димитровградчани да подкрепят неолитния човек, открит край село Крум в класацията Чудесата на света. За момента находката държи първото място в класацията, като води с 32% пред златото на гетите в Омуртаговата могила.
В отвореното писмо до медиите Иво Димов призовава всички, които носят сърцето си родния град, без значение къде се намират, да подкрепят Димитровградското археологическо откритие. Дойде времето да покажем, че това, което ни сплотява, не са само думи, а фактът, че сме истински обединени от нашата принадлежност. Когато искаме Димитровград да е по-добър за живеене, да е по-привлекателно място за нас и нашите гости, трябва да направим и стъпките в тази посока, казва градоначалникът. Ако лидерството на неолитния човек от село Крум се запази до следващата седмица, в Димитровград ще завърши първия етап на надпреварата. Възможно е и представители от Министерството на културата да посетят града и да подпомогнат историческата находка. Припомняме, че археологически екип с ръководител доцент Борис Борисов от Великотърновския университет откри скелета на 8000 години при разкопки на терена, където минава магистрала Марица. Оказа се, че това е тялото на 15-годишно момче, което е живяло през неолитната епоха. Скелетът е в характерната за ранния неолит поза хокер. През 2011 година беше установено, че смъртта на момчето е насилствена. По-късно бяха заделени 10 000 лева от бюджета на общината за преместването, реставрацията, консервирането, експонирането и популяризирането на намерения в местността Кардере край село Крум скелет. Находката се съхранява в Димитровградския музей. Всеки желаещ да подкрепи археологическата находка може да гласува на адрес www.bgchudesa.com. За целта е необходимо единствено да имате валиден имейл. Фестивал на актьорското майсторство «Любимец 13» започва в Димитровград на 18 септември. Той се организира от драматичен театър «Апостол Карамите» по повод 60 години от началото на професионалния театър в Димитровград. Тази година се навършват и 90 години от рождението на патрона на театъра и 40 години от неговата смърт. По време на фестивала, който ще продължи 2 месеца, на театралната сцена ще бъдат показани 6 постановки. Фестивалът ще има състезателен характер и основната му задача е да представи най-добрите образци на актьорското майсторство у нас. В рамките на проявата димитровградчани ще могат да видят 60 популярни актьори, а селектирани за участие са 6 постановки. Право на участие във фестивала имат всички професионални театри от България – държавни, общински, частни, както и театрални формации. Водещо изискване е в спектаклите на различните театри да има постижение в актьорската игра – спектаклите да не са били част от репертуара от гостуващи спектакли на Одата Апостол Караметев и да са подходящи за параметрите на сцената на Димитровградския театър. Тричленно жури с председател театроведът Николай Недялков ще определи наградата «Любимец 13» за 2013 година за актьорско майсторство. За нея са номинирани 13 от най-известните български актьори. Регламентът за излъчване на победителя е променен и той вече не се определя от публиката, както досега обясни Тодор Боянов. Причината била, че в досегашната практика съществували манипулации. Ще бъдат дадени още 2 награди – за любим зрител, който ще бъде изтеглен чрез жребий и лице на драматичния. Театър. 20% ръст в популацията на царски орел отчитат от Дружеството за защита на птиците. Броят на орлите се е увеличил през последните 5 години в резултат на проект «Опазване на царския орел и ловния сокол в ключовете за тях места от мрежата Натура 2000 в България». Освен, че броят на орлите се увеличил с 1/5, природозащитниците отчитат и 30% ръст на успешно излетели на малки. Царският орел е световно застрашен вид, писан както в българската червена книга, така и в международния червен списък на застрашените животински видове. Тъй като е много рядък за Европа, опазването му в нашата страна има голямо значение за оцеляването му на стария континент. В момента в България са останали само 24 двойки, а в миналото той е бил сред най-разпространените гръбливи птици у нас. По оценка на американския орнитолог Пол Реверкюн, работил в България по покана на княз Фердинанд, царски орел е наброявал около 2000 двойки през 1907 година. Това означава, че видът бележи близо 100% спад в рамките на един век. В рамките на проекта Българското дружество за защита на птиците осъществява и най-голямата в света програма за сателитно наблюдение на млади царски орли, която включва 25 птици. Хилядите записи, събрани чрез модерна телеметрична технология, помогнаха на природозащитниците да разберат повече за това къде скитат орлите ни и какви са причините за изключително високата смъртност при младите птици. Установено е, че 80% от птиците с предаватели са станали жертва на токови удари в опасни електрически стълбове. Останалите са загинали от отрови, поставени нелегално за чакали и вълци и от браконьерски обстрел в България и Турция. Най-южната точка, достигната от наш орел с предавател, се оказва Судан, а най-северната – Латвия.
Поставени са и 35 изкуствени гнезда, три от които вече са заети от новосформирани двойки царски орли. Един от големите успехи по проекта е въвеждането на нова археологична мярка за царски орел и египетския лешояд по програма за развитие на селските райони. Тя компенсира фермерите, в чието земи се срещат царски орли и египетски лешояди, и ги стимулира да възстановят разораните пасища, за да съхранят тях лалугера, основната храна на царски орел. Българското дружество за защита на птиците засади с помощта на местни доброволци 5430 тополи. По този начин след 50-60 години ще има подходящи дървета за гнездение на орлите. Социалният ефект от реализирането на проекта също е голям, особено за хората от Сакари Странджа. Проектът осигурява инвестиция в размер на над 2 милиона евро в националната икономика, като 75% от тях са от Европейския съюз. През 5-те години на проекта осигурена постоянна или временна заетост на около 150 души, голяма част от които са местни хора от Сакари Странджа. Над 800 човека от цялата страна са били въвлечени доброволно в проекта. Това са учители, фермери, деца, представители на институции. Така се разделяме. Останете и с рубриката ни Ед Нюс. От мен и екипа ни. Спокойна вечер!